Здравейте, уважаеми зрители! За мен е удоволствие да ви представя предстоящото в този брой на Балкан Фолк. Днес ще видите първата част от обзорния филм, който нашият екип направи за четвъртото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Форумът се проведе от 4 до 8 юни в града на Живата вода, Хисария, а организатори на мащабното музикално събитие са Община Хисария и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Днес ще усетите атмосферата на шампионата, ще се докоснете до емоциите на участниците, ще чуете част от техните изпълнения. Това е първата част от филма. Четвърти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. 4-8 юни 2015 година. Хисария. Градът на чудодейните минерални извори. Градът на славеевите песни и живите легенди. Град с древна история, богато археологическо наследство и уникален фолклор. Хисария.
градът домакин на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. В четвъртото издание на мащабния музикален форум участие взеха 200 музикални формации и индивидуални изпълнители. Организатори на Балканския шампионат по фолклор са Община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов 1904 град Хисаря, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, Еврофолк Академи. Шампионата ние го познаем, нали, като участници в Балкан Фолк Велико Търново и на Слънчев бряг. Знаем за шампионата, но сега се радваме, сме част от самия шампионат. Ние сме били и в Велико Търново, и в Несебър, само в Балканския шампионат до сега не бяхме участвали, затова се чувстваме прекрасно. Разбрахме за шампионата от наши колеги, които миналата година са били на фестивала. Също бяха очаровани от цялата организация, от всичко. Затова дойдохме и ние. Получаваме културен календар на Министерството и търсим изяви. Хареса ни тук, защото в регламента има и за обработен фолклор и затова решихме да дойдем, пък и малко да отморим, да посетим курортния град. За първи път идваме, научихме от интернет. Отлично се чувстваме, много ни е приятно. Просто за нас е голямо удоволствие, че присъстваме на такъв фестивал. Получихме покана, хареса ни предложението на организаторите на фестивала и ние се съгласихме, организирахме се и дойдохме. За което не съжаляваме, тъй като фестивалът е много хубав, ние за първи път участваме в него. Винаги идваме на хисарските празници и винаги се отиваме заредени с енергия. Официалното откриване на 4-я Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода се проведе на 4 юни от 19.30 на сцената в Народно читалище Иван Вазов 1904 град Хисаря. Уважаеми участници, уважаеми зрители, уважаемо жури, пожелавам на всички вас преди всичко здраве, за да можете да правите това, което правите най-добре. Предаването на нашия автентичен фолклор за идните поколения, защото българският фолклор, това е България. Успех на всички! Добър вечер на всички присъстващи. Висока чест е за мен да се кача на тази сцена и да имам възможност да поздравя всички участници и всички зрители на четвъртото издание на Балканския шампионат по фолклор. Искам да благодаря на общинското ръководство и изключително на кмета на град Хисаря, госпожа Ганева, за топлия прием. Искам да благодаря на отдел култура на общината и на господин Топозлийски за помощта и на читалище Иван Вазов 1904. Искам да пожелая здраве на всички участници. Благодаря на всички зрители, които ще бъдат съпричастни и ще подкрепят усилията на над 2000 участника, които ще бъдат на този форум. Благодаря, живи здрави да бъдете! Уважаеми съграждани и гости, скъпи участници, щастлива съм да дам началото на един прекрасен фестивал, който за няколко дни поредни ще напълни града ни с много багри, с много красота, с много емоция. Живата вода, която блика от нашите вълшебни извори, ще блика наред с живата вода, която се ражда от творческия устрем на човешкия талант. Пожелавам на всички ви наистина много красота, много положителни емоции и много успех. И обявявам 4-я Балкански шампионат Еврофолк Жива вода Хисаря 2015 официално за открит. Четвъртият Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода се проведе с подкрепата на десетки организации, държавни институции и партньори от частния бизнес. Шампионатът получи и широка медийна разгласа от голям брой печатни, електронни и интернет издания. Основен медиен партньор на събитието и тази година беше интернет-телевизията Еврофолк, която се предаваха на живо в световен ефир всички концерти в рамките на шампионата.
В дните на Балканския шампионат беше проведена и подписка за изграждането на паметник в Велико Търново на вдъхновителя и създателя на музикални празници Еврофолк Илиян Николов. На сцените в Народно читалище Иван Вазов и Летния театър на Хисаря бяха проведени 4 целодневни концерта. Изконният човешки стремеж да се съхрани наследството от предците и да се предаде на следващите поколения намери израз в изпълненията на хиляди певци, танцори, музиканти и артисти от всички възрасти. Представени бяха уникални образци от духовната и материалната ни култура. Колко песни имате събрани? Ами около 30 песни са само автентични песни. Хората от нашето село с богата духовност и са създавали тия песни. Тая е моята песен, която я пях индивидуалната. Нашите баби са я пяли сутрин рано, когато са биряли тютюн. Един сумрак се спуска над полето и плахо се чува една песен, започва се тая песен. После се извисява на цялото поле и изпълва цялата вселена. Песните ни са и по време на работа и на седянка. Също имаме хайдушки много, може би на 30-40. Без мензурни, което е много трудно за изпълнение. Това са местни песни и от възрастни наши баби сме ги издирвали. Защо избрахте да изпълняват точно такъв автентичен фолклор? Ами защото това е специалността, с която аз се занимавам и това, което мога да им предам като мой опит, като моя, така, мои певчески възможности, това е мой ресор, това е моето разбиране, това е моя така идея като цяло да създадем първо тая формация и точно с фолклор да занимаваме децата. Днес представихме автентични песни от Елшиц. Две от песните ни имаха характерното тресене за Средногорския район на Пазарджик. Едната песен е жатварска. Повечето от песните Леля Верка ни ги казва, която е тук сред нас. На колко години сте? 78. А тези песни от кого ги имате? От баба ми. От баба ми съм ги научила и още много има да им предавам. 30 песни, автентични, от Егейска Македония, откъдето са се заселили нашите деди. По какъв начин ги съхранявате? 30 са в репертуара ви, но предполагам, че има още. Над 100, да, събрани са вече в една книга, не само песните, това е и устен фолклор в едно спретното томче. Полох от Варварския юг, което издадахме през 2012 година. По принцип играеме хора от нашия край, като Израчанка, Ангонело, Пату, Три пазъще, Троака, Широ. Носиите ви също са автентични, предполагам? Да, абсолютно автентични са. Всичко е шито на ръка и още в началото на 20 век, някои са дори от края на 19 и са наследство също от нашите предци. Репертуара е шопски двуглас. При младежката формация направихме акапела две песни. Шопско. Само шопско. Само шопско. От нашия регион обичаме шопското пеене и го ценим. Лазарица е наричане за здраве на дома. Материала главно от професор Христо Вакарелски, който е писал много за нашия район и има неиздадени трудове. И също така и от други изтъкнати етнографии сме взели по-малко. До сега преминаха към 170 деца, които владяха народните песни в нашата школа за народно пеене през годините. От 2002 до ден днешен. Вие колко родопски песни имате събрани? Аз ли? Аз имам към 500 песни, от които твърдя, че 400 и повече от 400 ги знам с мелодите и текстовете. Пазители на традициите, носители на силния народен дух, радетели за запазване на музикалното фолклорно наследство, хората, които съхраняват, но и изграждат духовния облик на нацията, искрени, духовно богати, сърцати. За да бъде изпълнена една народна песен, тя трябва да излиза от душата и от сърцето на човека, да го чувства, да чувства песента, да може да я изпее, да
се радва на това. Най-важното е да вложат чувство, душа в самата песен, за да оживее и за да накарат публиката да повярва в текста, в това, което пеят. Когато аз бях по-малка, моята госпожа ме научи на тези песни и с особен сантимент подхождам и за това държа и моите ученици да ги знаят. Аз смятам, че всички родопчани носят песните в сърцата си, само трябва да дойде удобния момент те да ги изпеят. Според мен най-много се изисква любов. Любов към тези танци, любов към нашия край, едно голямо сърце, разбира се. Как се постига това качество, което вие показахте тук? Труд, усилие, любов към децата. Хлябът, съкровен и свещен, символ на живота, на плодородието и благоденствието, намира и разбирателството. За четвърти път съпътстващо събитие на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2015 беше кулинарния конкурс за традиционни хлябове. И тази година организаторите отчетоха засилен интерес и от участниците, и от посетителите на изложбата. В туристическия информационен център в Хисаря бяха показани десетки погачи с уникални пластики, израз на творчеството на майсторките и на стремежа им за добруване. Втора поредна година сме при вас. Тая година това е кумов хляб, който представяме. Традиционен за нашето населено място. На него са изобразени три двойки пиленца, които символизират обединението на семейството. Не случайно са обърнати едно към друго, символ на единството. Хляба е живота на човека, той е най-важната част за нашето съществуване. Това е хляба, който е наречен бахча. Той е много интересен. Виждате, това са два хляба, един върху друг, заедно с едно дръвце, което е на три върха, с три ябълки, окичено с цветя, с пуканки и с лютичушки. Това е дръвцето, което стои през цялото време на масата пред кума. Рецептата е на лъжица с слага сол, олио, захар и брашно и мая на края. И с това нещо се замесва, обърква се и се гласят накрая тия украшения. Зелник, защото се прави с зелени, като лапът, киселец, спанак. Плънката се слага в средата, разточват се корите, после се завиват, така. Тя е козеначена, състава е от брашно, мая, яйца, сусам, така украсата. Защо решихте със сладка погача да се представите в конкурса? Живота да бъде по-сладък. Тази питка е приготвена по повод настъпването на жътвата. Птичките, които съм поставила там и паничката ги приканва. Вече на лятната храна, защото е силна. И така, ето тази, те са изнемощели малко и сега ги очакваме, че като премине жътвата ще ги охраним. Традиционната гергьовска погача, ето на нея е изобразена кошарата, овцата. Даже и, даже и в песните се пее «Зимнината класила ли е, летнината никнала ли е? Ето я зимнината класила е, ето я и овцата, ето я и кошарата». Тук виждам пет хляба. Това е кумовата пита с ела от чимшир и фасул за плодородие. Изобразява слънцето, грозде за плодородие. Това е погачата, с която свекървата захранва младоженците, когато дойдат. Ихтиманският зелник, който е също много традиционен. И тези обредните хлябове при посрещното на булката, които се използват. Журито на кулинарния конкурс за традиционни хлябове в състав господин Калоян Николов, президент на ЕАФ, господин Георги Топозлийски, директор на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода и Марияна Нуцова, режисьор в интернет телевизията Еврофолк и сценарист на телевизионното предаване Фолклорна трапеза, оцени хлябовете в 4 категории – визия, вкус, обредност и автентичност.
След журирането, хлябовете от кулинарния конкурс бяха подарени на хората от старческия дом Свети Иван Рилски в село Старосел, а всички участнички получиха грамоти за майсторските си умения и класирането в конкурса. Балканският шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода е с конкурсен характер. Той е създаден с идеята да осигури място за изява и телевизионна популярност на участниците, но и да даде силен стимул за качествено представяне на фолклора. Изпълнителите се състезаваха в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. Отсъждани бяха грамоти, дипломи, лауреатски звания, предметни награди, златни, сребърни и бронзови медали, титлите балкански шампион и вице-шампион, звания маестро и маестро-академик за художествените ръководители, номинации Златен Орфей. Миналата година идвахме, изпечелихме сребърен медал, а сега златен. Добре се чувстваме, много сме развълнувани. Разбира се, че съм доволен. За първи път участваме с тях и за тази награда, която ни достоиха. Как няма да съм доволен? Деца, вие доволни ли сте? Да! Доволна ли си от изявата си? Да. От златния медал? Да. Много ли? Къде ще го поставиш? Вкъщи, в моята. Искрено аз се чувствам много горд. Искрено се надявам и децата да се чувстват така. Всичко това е най-вече заради тях. Много състави се явяват, които са на доста високо ниво. И бих казала, че този фестивал така е един от най-добрите. Журиращата комисия на 4-я балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода беше в състав доцент Георги Хинов, хореограф и директор на Съверняшкия ансамбъл за народни песни и танци Плевен. Маестро Георги Янков, специалист по вокална техника. Господин Валентин Хлабаджиев, специалист по хореография, и госпожа Марияна Нуцова, режисьор в интернет телевизията Еврофолк. Журито отсъди 14 номинации за голямата награда Златен Орфей. Номинацията Златен Орфей осигури на отличените колективи от 4-я балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода участие и във втората селекция за излъчване на победител и разпределяне на местата в класирането. Заснетите по време на шампионата изпълнения бяха изгледани, обсъдени, оценени от журиращата комисия по 3 критерия – сложност и качество, визия и сценично поведение. Господин Хинов, за първи път журирате в шампионат от системата на ЕАВ. Нека да дадете обща оценка за нивото на съставите, които видяхте. Много хубави състави. Убеден съм и съм горд, че живея спокойно, че в България има запазени традиции. Има песенни състави, има музикални състави, а танцовото изкуство е на професионално ниво. Много упорити момчета, колеги, много добри последователи на делото. Много им благодаря, че са всеотдайни, търсещи, влагат много ентусиазъм в работата си, много жар и търсят дори и нова форма. Резултатите от крайното класиране на номинираните състави от 4-я балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода бяха обявени на 7 юни, непосредствено след поздравителния концерт на домакините от танцов ансамбъл Хисарски ритми пред многобройната публика в летния театър на град Хисаря. В церемонията по награждаването и закриването на Балканския шампионат участваха президентът на Република България, господин Росен Плевнелиев, кметът на град Хисаря, инженер Пенка Ганева, президентът на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАВ, господин Калуян Николов. Добър вечер, господин президент, госпожо кмет. Изключително се радвам и съм горд, че съм избран за президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. И в този момент в асоциацията се членуват 193 фолклорни фестивала в цяла Европа и няколко от Азия, като най-големите в Китай, Индонезия и Индия. Част от фестивалите са в най-големите градове в Европа, Лондон, Париж, Санкт-Петербург, Москва, Барселона и много-много други.
Изключително се радвам, че на тази сцена мога да поздравя всички участници и всички зрители на Балканския шампионат. Балканския шампионат е част от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Тя е важна система за оценяване на постиженията на всички колективи и на всички, които работят за запазването на идентичността на своите култури. Благодаря на всички и пожелавам да сте живи и здрави, да имате сили да продължите това свято и велико дело. Благодаря ви. Уважаеми участници, скъпи гости, благодаря за това, че през последните 4 дни вие дарихте на Хисар една много позитивна емоция, едно изживяване, богато на ритми, богато на багри, на красота. Благодаря на всички за това, че дадахте всичко от себе си, за да покажете колко можем да работим, за да запазим българщината. Продължавайте все така смело напред и заповядайте отново в Хисар. Уважаема госпожо кмет, уважаеми господин Николов, уважаеми господин областен управител, скъпи приятели, какво по-достойно дело от това да покажете вълшебният български фолклор на сцената на най-вълшебният град с най-вълшебните извори на Балканите! Дълбок поклон! Дълбок поклон! Пред организаторите, кмета, областния управител, читалищните дейци и всички хора, които посветено денонощно работят за това нашият богат фолклор да бъде показан на света по най-достойния начин. Дълбок поклон пред тези прекрасни млади хора, които пеят, танцуват, отворили сърцето си за една България, която е специална, която е дала толкова много на света, която вярва в себе си и която показва, че ние сме един уникален, специален народ с мисия. Но този фестивал е международен. Имаме над 200 групи, над 2000 участници, скъпи приятели. Дано да си даваме сметка, че ние тук виждаме бъдещето на Балканите. Тези Балкани, в които вярвам, тези Балкани, които обичаме. И тези Балкани, които винаги сме искали да изградим. Благодаря ви от сърце. Веднага след приветствието на президента на Република България бяха оповестени първите три позиции от крайното класиране на участниците в Балканския шампионат. Третото място, бронзовия медал на шампионата и бронзовия Орфей получи фолклорна формация Чемерика, град София, с ръководител диригент Дарена Попова. Наградите връчи господин Калоян Николов, президент на ЕАФ. Второ място, сребърния медал на шампионата, титлата Балкански вице-шампион за 2015 и сребърния Орфей бяха отсъдени на фолклорен танцов състав Тангра към Народно читалище Искра 1872 с хореограф Мария Терзийска. Отличеният състав получи своите награди от госпожа Пенка Ганева, кмет на град Хисаря. Победител в четвъртия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2015 стана ансамбъл Седенчица към Сдружение Фолклорен свят Седенчица, град Пловдив, с ръководител Нели Карабахчиева. Златният медал на шампионата, призът Гран-при Златен Орфей, титлата Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2015 и чек на стойност 1000 евро, осигурени от организаторите, връчи президентът на България, господин Росен Плевнели. Финалът на четвъртото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2015 беше поставен от президента на България. За да има следващ, още по-добър, още по-масов, още по-красив и още по-богат фестивал, нека заедно всички обявим този фестивал за закрит!
след официалното закриване, четвъртия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода приключи с голямо общо хоро, на което се заловиха и участници, и официални лица. Тълно развълнувани сме, не мога да кажа, че сме го очаквали и затова може би радостта ни е толкова голяма, защото това е плод на много работа, на много ентусиазъм, енергия и сме изключително щастливи. Просто ви благодарим от все сърце. Не сме предполагали, че тази вечер нещата ще се развият по този начин. Голяма чест е за нас именно президента на Република България да ни връчи наградата. Изключително така въодушевени сме. Помислихте ли вече как ще използвате тези 1000 евро? Да, имаме така визия за това, понеже ние сме самоден ансамбъл. Те ще отидат за нашия гардероб, ще ушием свои носи. Да благодарим на организаторите за чудесната атмосфера, която създадаха, за условията, които предоставиха. Благодарим ви! Сигурна съм, сте останали впечатлени от всичко чуто и видяно. Следващия път още. Сега обаче е време да си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месеца. Oh!
Е, приятели, сега е ваш ред да гласувате за своята любима песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Третият вариант е да ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балканфолк. Кодът на старата столица е 5004. Това е всичко. Очакваме вашите писма и телефонни обаждания, защото вие, зрителите, чрез вашия вод определяте коя ще бъде песента на месеца. Сега е време да се разделим. Аз ви пожелавам слънце, приятни емоции, но ви каня да бъдете наши зрители и следващата седмица по същото време. Тогава ще излъчим втората част от обзорния филм за Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2015.